Уважаеми представители на средствата за масова информация, току-що приключи коалиционния съвет на управляващата коалиция ГЕРБ, Обединени патриоти, на който обсъдихме актуалната ситуация и обстановка в държавата и в София. И се обединихме около няколко решения. Първото от тях е, че коалицията запазва своята стабилност и в този състав ще продължи управлението на държавата до завършването на мандата, до пролетта следващата година. Решихме, че най-сериозният въпрос, който трябва да решим, предстои в началото на следващата седмица обсъждането и отхвърлянето на искането за вот на недоверие, внесено от БСП. По въпроса за всякакви кадрови промени в кабинета, взехме единодушно решение да се занимаваме с евентуални промени в състава след преодоляването на вота на недоверие в Народното събрание. Така че консолидирали сме за отхвърляне на вота в Народното събрание. След това ще обсъждаме кадрови промени, евентуално приемане, искане на оставки и всякакви други въпроси, свързани с състава на изпълнителната власт. Вота няма да мине, но промени ще има. Уважаеми колеги, България е правова държава и ние се движим по правила. Депозирани са при мен оставките на трима министри. Сега и те бяха горе. Изслушахме ги много внимателно. Действително имат голяма подкрепа. И всеки един от тях е свършил значими за държавата неща. Финансовия министър, България е пример за финансова стабилност, България влезе в банковия съюз, България влезе в чакалнята на еврозоната. И сме в първата тройка на държавите с най-добри финанси. Вътрешният министър положи огромни усилия, Младен Маринов. Няма неразкрито убийство, няма поръчителство за побой на журналисти да не са разкрити. Полага и огромни усилия за обществения ред, въпреки че вчера стана ясно по какви сценарии се развиват провокациите в протеста. Не самият протест, но провокациите в протеста. Емо Караниколов, 3 години, Министерството на икономиката способства за повишаване на брутния вътрешен продукт, рекорден ръст на инвестиции, рекорден ръст на брутния вътрешен продукт. И всичко това с много добре подбрана тактика в обществото се привързват към Делян Пеевски и ДПС. С, разбира се, много любезното съдействие на хора от така наречената градска десница, които от вчерашните SMS-и, които и разговори прочетохме, се управляват през Фейсбук. Защото ми беше странно. Единият ден тичат на Росенец, бързо се прибират, на другия ден тичат пред МВР, бързо се прибират, на третия ден тичат на хотел Берлин, пият кафе и си отият. И проблема за тях е приключен. Христо Иванов ми написал, чакам документите на Лукойл. Аз ще ти ги дам, уважаеми Христо, документите на Лукойл. Но като вице-премьер, след това като министър на правосъдието, не на кое да е министерство. Защо отиде да ги прочетеш, да ги вземеш? Защо не ги внесе този въпрос
на оперативно заседание на Министерски съвет. Що не поиска от колегата си икономически министър или финансов, тогава ти ги даде. Тази ефтина политика, която се прави, е, и затова се съгласих с колегите, да мобилизираме партиите в коалицията за преодоляване на вота. Защото най-гротесното е, че партия като БСП може да иска вот на недоверие. И като им видях и мотивите, те са просто изсмукани от пръстите, защото да говориш за кризата водната, при положение, че направихме само за месеци и отделните водопроводи, довеждащи, плюс цялата канализационна и водоснабдителна система на града в момента се работи. Язовира се напълни. На Радомир пускаме вода днес, и трябва да се го направи, колеги. От 70 години не пипано от тях. Не свършена. Нула работа в Перник от тях. Дори техният кмет, тогава добър кмет, и не си изкриви душата, казва всичко, което правителството направи. Те затова не искат вод. Така или иначе, предстоят обаче много тежки месеци. Виждате, и броя на починалите се вдига. България е единствената държава, която отрече пандемията COVID-19. Другите държави затягат режимите, виждате. Ние в България, дори всеки, който се опита здрав разум да каже, че тази пандемия не е отминала, че все пак и в Великобритания, Германия и в Щатите има доктори, не са само нашите светци доктори. И след като във Франция от 1 юли слагат маските на ново, има там, няма френски институти медицински, няма специалисти, които да кажат, че това е нужно. Не, ние събираме и го правим. Идват много тежки времена и това е единственото, което обясних на колегите. Че сега едни хора са недоволни от едно, други от друго, но като гледам лицата на протеста, познавам ги всичките, не си представям и държавата се управлява от такива хора. Тя ще катастрофира мигновено. Убеден се. Защото те се управляват. Ние сме ги видели какво могат. Но ноември, декември, януари, февруари ще бъде и тежка икономическа и социална криза. Не е по силите на една партия или една коалиция да преведе държавата през това бурно море, да е малко да има по-художествено така изявление. Трябва консолидация на цялата нация. Разделени ние в тази криза, повярвайте ми, ще падат правителства, служебно правителство, абсурд. Тогава ще се подмени протеста с нашите. На този президент, незрял или как го нарекаха, фигурант, на който шиши му реди кабинета. Но нямаше протест. Христо Иванов не излезе да каже, ма кой шиши и как нареди на Радев в служебното правителство? А излезе и сочи моите министри, които са постигнали безкрайно добри резултати. Защо нема протест? Как шиши нареди и зависимостта на Радев от Пеевски, който му редил кабинета, нямаше въпрос към него от Христо Иванов, чул. Не чул, поне аз. Това не ви ли, не си ли зададохте този въпрос? А и като видяхте, върнете се назад и вижте кабинетите. Кабинета как е бил съставен? Това не ви ли интересува? Не е ли зависимост? Ние се скарахме за доброволното отряд. Карахме се, защото това, което искаха патриотите, за мен беше опасно да се направи извън червения кръст, пожарната и така нататък. И се скарахме. И те също тогава ни наредиха до ДПС, защото сме се прегърнали. Сега, като си говорихме, стана ясно, че трябва и да си мериме приказките. И ние, и те, когато се обвиняваме. Защото идва, пак казвам, ще обмислим, ще направим огромен ремонт на кабинета.
Ако имаме политическа класа, днес трябва да мислим какво ще правим тогава. Ноември, декември, януари, февруари. В чии ръце ще гръмне кризата, даже няма значение, ще пострадат народа, ще пострадат огромни маси. И го казвам с цялата си любов към хората, към държавата си. Няма никакво значение да не ви е удоволствие да се премиер. Да не ви това да е нещо, някаква приятна работа или министър. Кой от тези на площада е по-опитен от нас? По-знаеш, по-можеш. А сега най-голямата партия в Европа ми започва срещата. Председател Анегрет е тук, тя и военен министр, след това е с министър Каракачан. Вчера ми се обади президента Първа. Идеологически противник. Казват, надявам се няма да го отрече, защото на времето, когато работихме заедно, пак не се обичаме. Само, че той ме поканваше, сядахме, обсъждахме назначения на посланници, военни, всички, за да са спокойни системите. Така се прави във всички бели държави. Той каза, моята кариера така почва. Ние говорихме тогава, бяхме в такава изолация тогава, че говорихме само с двама посланици. Ние имаме подкрепата на Европейския съюз, на щатите, на всички държави. Пълна подкрепа. И само преди няколко дни те я заявиха. Всички държави, най-големите в Европа, дигнаха ръка и гласуваха България да влезе в чакалнята и в банковия съюз. Минала през всички тестове. И фигурант излиза да ми дава оценка. И то с обидни епитети. Майка е учителка, има учила да не отговаря на лошите деца с обидни епитети, защото ти ставам като тях. Но си видях мафията кого управлява. Как иска да управлява държавата с SMS и с кои лосо. Така че, с това завършвам с нашите коалиционни партньори. Аз и се извинявам, но когато моите областни ръководители и партията като такава ми иска действия, аз съответно ги привеждам в изпълнение. И затова съм поискал оставките от името на ГЕРБ на тези министри. Не че са лоши, а са сочени само с пръст. Днеска съм ги запознал. Абсолютно съм съгласен, че сега не трябва да се раздвояваме. На вота трябва да покажем, че управляващата коалиция си има своето мнозинство в парламента. И тогава, ако искат и ако милеят за държавата и опозиционните партии, трябва да кажат как виждат минаването през тази икономическа криза и медицинска, която ще се зададе. Христо Иванов, с кой ще управлява? Да кажем. Или само върши пак черната работа на БСП и ДПС, за да могат да съборят ГЕРБ и Обединени патриоти, за да дойдат БСП и ДПС. И господин Карадая много ясно посочи. Виновен е ГЕРБ. Митко Николов, най-добрият кмет. Зам-председател на ГЕРБ. Той е виновен. Днеска нямате ли интерес да пият кафе? Нямате ли интерес да се къпят? Росенец, Берлин, не са ли пак там? Или е тези медийни акции, нали, да се покажат? И толкова си. Отивам да върша работа. Благодаря, че сте дошли. И закъснявам. Лек ден.